Здравейте! Сега ще ви покажа как да се направите тази улица. И нека да започнем. Ще са ви нужни маничка. Тези са моите клещи. Такива. И разбира се, най-различни телчета би ги нарекла. Ще ви трябват и такива. И такива. От тези ще ви трябват двечки. И една такава, за накрая. И ако не съм забравила нещо, да започваме. Първо вземам едната телчица с това. Това малко го разхлапвам и го пъхам в ето това другото. Вземам си манисто, срязвам си малко. И правя сега взимам и другата. Разхлабвам, слагам я. Взимам си манисто. И тук така много се взема. И сега последно взимам си пак, което искам. Тук го махам. Да стане по-малко. Прави се до тук. И пъхам. И го стягам. Надявам се да се вижда. Последното винаги е най-трудно. И така се получи. Вече имаме две улици. Така, клипчето се надявам да ви е харесало. Чао, чао и до скоро!